Ще използваме твоя стън, ако може. Ако няма ти редюсне много демидж, защото Митко ще е биг Не шит. знам дали ще имам фингър си глупи. Това ще се сетъпнеме като хората, просто. Просто седъпа на обратно и тя ще стана, защото ще биете по хилъра. Ти си спираш сам себе си. Сапнат съм. Нищо не направя. Помнаха те. Всичко, спираш го, защото ще бъбвам навред. Фир. Не е бъбвам. Полиморфен. Ще умра. Бие, сет седи на полдина, почвай да биеш по полдина. Ще остана, хафствам. Не можах. Мика екзекюшн си направи вече. И аз си направих и си Контра бе спрямо. крилата. Контраспелнат ли е? Вече. Това ви файнате. Те, ще умреш, нали? Не. Не, дръж, спокойно, не се притесняй за нея. Те ми ще по един повече Имаш ли няма, добър, това е да? хубаво. Има. Върти ми се колко Кигнаха ме, малко мъртъв съм. Combat readiness down. Trinketed. Моля те заради. Divine shield. Side down. Махам бъбъл. Bubble down. Мите, ти си жив, лап. Махнате. Грипна го. И направи форс новите мжеха да достигнат. И Бобнах ви се. фирна ги. Бобнах се. Дай бий по хилъра. Ще пробвам го гона за фул хоч. Дай. Чакам да падне тиара. Фул хоч. Cloak of shadows. Имам фул хорифай след ходжа. Cloak down. Мира. Blind. Оф хилмте. Аз спам хилвам. Фейкна гибелната. Vanish. Първата тази стратегия е супер рискова, не мисля, че е глупава. И там, ако не бяхме форснали някакъв бъбъл, който под мен беше Ма където. той вие трудно може да не форсне, защото те не могат пилнат. Не, мога да го помогна с Никита. беше По един калитет. почва си обикаля клонът и там вече е шанс да видиш как ще се развият нещата. Един пил да изядем и край. По един не не може може да се тия хилва. двамата. По един не може да се хилва ники без да спре. Да, точно това е. Че